Първият носител на наградата Хеликон е сборникът с разкази "Ниво за напреднали". Неговият автор, Алек Попов, вече е издал акламирания си роман "Мисия Лондон", но до филма и широката популярност остават цели 8 години. Издал е и няколко сборника с разкази. Крайна сметка, какво е романа? Романа е един много дълъг разказ. Общо взето, когато не можеш да завършиш един разказ, може би трябва да се запиташ дали всъщност не си започнал да пишеш роман. В разказите на Алек Попов обичайната процедура, през която минава героят, е едно голямо изкушение, на което той се поддава. Понякога то му се предлага дори по интернет. Ниво на напреднали всъщност продължават традицията на разкази, които... Един цикъл от разкази, който се казваше "Мръсни сънища". Първият разказ, който е най-острата сатира срещу българската злоупотреба с държавна власт в културата, разказва за един стипендиант в Щатите. Отива чиновник от министерството, но там го чака изненада. Не точно приятна. Светът е до толкова крейзи, доколкото крейзи е този, който го гледа. Спечелил като млад автор наградата за фантастика "Гравитон" и онази за криминален разказ "На името на Павел Веженов", със своите гротескови истории Алек Попов отваря нов терен за социална критика. Какво е реалността? Реалността винаги е пречупена през една гледна точка, така че тя никога не е такава, каквато е. Вторият носител на наградата Хеликон е "Поражението". Силна книга. Заради кое качество? Един ще го определи като богат, дори като поетичен език, друг като наблюдателност за исторически многозначителни детайли, трети би настоявал, че книгата не цепи басма, че е място на истината. Четвърти ще открие в нея трагикомичната легенда за изгубения рай на детството и младостта. Пети – хрониката на едно павликянско, разбирай бунтовно село, недалеч от Ловеч. И всички ще са прави. Това не е просто книга за детство или за юношество, защото за всеки детството му по някакъв начин е интересно. Тук е въпросът кого го интересува това. Това е родовата история на автора през целия 20 век. Брутална на места, а на места поетична. За епохата след Първата световна война, за 9 септември и за колективизацията. Как минават като валяци или пък съвсем незабелязано през живота на хората в Ловешко. Аз когато съм писал тази книга, никога не съм си дала сметка, не съм мислил за това кой друг по какъв начин е писал за това време. Нито за 9 септември, нито за събитията, така свързани с българския град или българското село. Просто съм писал това, което ми е било, което съм запомнил, което по някакъв начин така не ме оставя, не ми дава мира. Третият носител на наградата Хеликон е отново сборник с разкази. Това е книга за чудесата, християнските чудеса днес и за изпитанията. Самият автор в интервю след получаването на наградата казва, че това е опит вярата да се преведе на езика на ежедневието. Серафим, разказа на Йовков, да не би да не е християнски разказ. И той е християнски разказ. Така че добрата литература за мен е християнска. В предговора към книгата Калин Янакиев пише: "Кротки, малки, тихи, неудачни. Сред тях живее, всред тях се проявява Христос. Те са, казано по-претенциозно, истинската субстанция на християнството." Интересното на Господа е помилване на моята книга е, че понеже вътре наистина имаше конкретна християнска тематика, взех благословение от Владика и ето едно така доказано чудо, всъщност отдавам наградата на това благословение на Владиката. Майстор на късия разказ. Това е най-точното определение за писателя Деян Енев. Но той е автор и на повестта "Морга", най-силното произведение в сборника "Господи помилуй" според мнозина. Романовото и писането на разкази са различен тип писане. Писането на разкази се доближава до поезията. Това е за мен разликата.
Четвъртият носител на наградата би могъл да предизвика скандал, но не и с това име – Виктор Пасков. Аутопсия на една любов е роман за джазов саксофонист гений, който се държи като дисидент. В есе за книгата младият литератор Преслав Ганев пише: сексът в романа е обединяващото звено между музиката и любовта. Той ги свързва и показва най-красивото и от двете. Твърде натуралистичните описания на любовни сцени, сред които групов, хомосексуален, перверзен и садистично-мазохистичен секс, фелацио, проституция и много други, са причина мнозина да нарекат романа обикновена порнография, но така ли е наистина? Не ти ли звучи скандално, ме пита Пасков. Написал я за месец, а в продължение на 3 години преди това изчел всички порносписания в Германия. Защо? За да намери границите, да разбере докъде да стигне в това, което ще разкаже. Така се открива едно от интервютата на Виктор Пасков от журналистката Лилия Стамболова. Започнал с темата за абсолютния тон в новелата Невръстни убийства, Виктор Пасков се завръща към нея и в последния си роман. В интервю за Вестник Култура той казва: аутопсия на една любов в никакъв случай не може да бъде сравнявана с доктор Фаустус, но почива на подобна схема. Петият носител на наградата Хеликон е първият сборник с разкази на Елена Алексиева. Обосновката на журито. Читателска група 31 на Елена Алексиева се отличава за стилов принос в градския разказ и безмилостна дисекция на съвременната параноична душевност. При всички случаи висока проза. За един критик разказите на Елена Алексиева запазват хладнокръвие, което в духа на Кафка само усилва ефекта им. За друг е очевидна връзката им с Дино Будзати и Хавиер Мариас. Самата авторка най-често посочва като учители Фокнер и Куци. Че има влияние, има тесни връзки, има някаква любов, дори бих казала, поне към тези имена, за които става дума. За Кафка е в по-малка степен, в по-голяма степен към Фокнер, към Куци, бих казала и Юкио Мишима към този списък. Това е така. Може би един малко мрачен светоглед, но пък кой е казал, че трябва да е друг. Но има ли пътеводна звезда за истински силната проза? Мисля, че колкото по-силно човек се абстрахира от фактори като критика, като литературни тенденции, ако щете като литературна индустрия, толкова по-силно се превръща той в фактор за развитие на собствената си литература, собственото си писане и онази по-голяма литературна рамка, от която то се явява част винаги. Шестият носител на наградата Хеликон е романът «Проклятието на жабата». Обосновката на журито «Проклятието на жабата» на Емил Андреев се отличава за приноса в представянето на европейските измерения на българския провинциален човек и предаденото с мекота възхищение от любовта и музиката като опори на хуманността. Това е живота на един гениален виолончелист, който приключва своя живот в чужбина, но неговото детство минава в един малък крайдунавски град, който аз съм кръстил Олм. Детството е привлекателно за много писатели, но и отвратително също. Времето, когато съм писал, аз не съм мислил, разбира се, за наградата Хеликон. По-скоро съм мислил как да се върна в детството в 6-те години, когато тоталитарна България можеше да потиска талантливите хора, такъв какъвто е моят герой Михаил Обретенов. Критикът Ангел Игов пише: забавното е, че новият роман на Емил Андреев е определено по-добър от онзи, който получи наградата Вик през 2005 – Стъклената река. Седмият носител на наградата Хеликон е романът «Кръглата риба». Обосновката на журито е демонстрация на жанровото богатство на книгата. Кръглата риба на Момчил Николов се отличава, защото изрича красиви лъжи за точни и сурови истини. И заради майсторското преплитане на антиутопия, черен хумор, шпионски трилър, любовна история, разказ за живота на художника. Кръглата риба е един роман за края.
за края на това, което от благоприличие наричаме консуматорска цивилизация. Голямата игра на Момчил Николов е колко живеем в свят не съвсем реален, преместен с много телевизия. Гавра с National Geographic, но и с CNN. Нормално е за писател, който си изкарва хляба с телевизия. Работата като сценарист, тя е свързана с работа в много голям екип и ти си само част от производството на един продукт. То, когато си писател, пишеш сам. И това е голямата разлика между двете неща. Когато пишеш си сам. Кръглата риба започва като шега с Моби Дик. Продължава обаче по Пинчън, по Вонигът и по вълната на американския черен хумор. Не е лесно да си редактор на такава книга, особено в момент, когато почти не съществуват редактори. Отскоро работя с редактор, с Мария Донева и съм изключително доволен от този вид работа. Новото издание на Кръглата риба, което излезе сега съвсем скоро, е редактирана версия и на мен наистина по-ми харесва, отколкото първия вариант. Осмият носител на наградата Хеликон е отново сборник с разкази. Както писаха в сайта Литературен клуб, орелът на Хеликон кацна върху самолет. Бронзовият орел на приза се приземи върху книгата на Карабашлиев. Обосновката на журито. Кратка история на самолета на Захари Карабашлиев се отличава за достигащото до всяко сърце послание за съдбата на емигранта и за стегнатото и реалистично пресъздаване на това как в капката на семейния микросвят са отразени топлината и студът на Вселената. Често при Карабашлиев става дума за съдбата на емигранта. В частност, той изкарал курсове по фотография там, но е работил главно като барман. В един момичешки блог пише: "Никога не бих избрала да си купя книга с заглавие "Кратка история на самолета". Както на времето, когато един мой преподавател в университета горещо ми препоръча дзен и изкуството да се поддържа мотоциклет. Аз го изгледах изумена, нямаше никаква идея, че това ще стане настолната ми книга за години наред. Колко ли много неща пропускаме в живота си заради объркващото име, заглавие, първоусещане. Деветият носител на наградата Хеликон е комичен роман. Обосновката на журито. Колкото до шотландеца на Росица Ташева се отличава заради смелостта да използва всекидневен език в граденето на майсторски литературен стил, заради приноса и към градския разказ, заради тънкия хумор, проблесващ като слюда върху гранит, заради чудатите герои, които открива просто наоколо, и заради осмисленето на социализма като още жив менталитета на съвременния българин. Нашата действителност толкова тягостна, че единственият начин човек така да я преглътне, без да се задави окончателно, да и се присмее. И мисля, че журито точно това е оценило. Странно ще да бъде, ако ни я беше харесало. Наричат го шотландеца, въпреки че е художник бохема, роден в Габрово и живеещ в София. Той просто обожава уискито. Шотландеца е софийска книга. Действието се развива в София предимно, малко в Княжево, малко в Лозенец, малко в комплекса Яворов, на 3 места, общо взето, не малко по кръчмите, в една аптека също. По същото време и британският Букър отиде при комичен роман "Въпросът на Финклер". Колкото до шотландеца е хумористичен роман, в него няма никаква сатира и според мен той няма общо и с битовите комедии. Аз като чуя битова комедия се сещам за Башмайстора. Росица Ташева не е носител на много литературни награди, но преведените от нея книги със сигурност са във всеки български дом днес. Ако нямате непременно "Пътешествие до края на нощта" на Селин, то поне "Как да отслабнем завинаги" на Пиер Дюкан няма как да не ви е близък приятел. Едва ли една награда ще те накара да пишеш повече и по-хубаво.